А сега предстои интригуваща среща реванш между двама съперници, които реализираха интересен сблъсък по време на аматьорското състезание по ММА през февруари. Матчът между двамата ще бъде по професионалния правилник на ММА, два рунда по 5 минути, категория до 70 кг. Червеният ъгъл на ринга, Георги Стоянов. Срещу него в синият ъгъл ще се изправи Евгений Парашкеванов. Евгений Парашкелов също не бива ни най-малко да бъде подценяван. Той е червеният ъгъл на ринга с лично тегло от 70 кг. Е шампиона по ММА на България. Бургаският боец, наследник на първи олимпийски шампион по борба на страната Никола Станчев. Моля, приветствайте Георги Стоянов! Срещу него в синият ъгъл, слишком тегло е 70, от 70 кг. Е шампиона на България по самбо, боецът от град Варна, Евгений Парашкеванов! Реферът на боя, Пламен Петров, легендата. Много интересен бой се очертава и поради това, че се наблюдава един сблъсък на школи, две от най-добрите школи в Поморе и школата на близнаците Румен Росен Димитров, чието представител Евгений Парашкеванов. Първи рун. Файт! Ай, пръв ти! Започват много внимателно двамата състезатели. Познават се добре. Сега ще видим кой какво е работил, какви нови тактики са измислени. Силно удари с крака от страна на Георги Стоянов. Само да запознаем зрителите с предишния матч между двамата, който ти наблюдава. Как протече той? Много изключително трудно за оценяване среща, но Георги Стоянов е взе с по-добрите си събаряния. Очаквам обаче на професионалните правила напрежението да е по-голямо и разрешените техники са повече. Така че много по-голямо разнообразие очаквам от тях. Опит за влизане на Георги Стоянов. Много добра защита на Евгений Парашкеванов. Опита подтечка. Добре, я направи. Падна на земята, но много бързо се изправи. Много бързо възстанови. Познават се двамата състезатели. Не трябва в момента да подхожда много агресивно. Отново тейкдаун за Георги Стоянов. Този път го завърши. Успешно, да. И сега вече е в маунт позиция. Мина в страни. Сайт да, в страни. Още един път позиция. Чудесен страничен гард. Опита се да мине маунт, но беше захванат от Евгений Парашкеванов, не му позволява в момента да се качи хубаво отгоре. Добре го парира. Качи се и успява да се позиционира. Трябва да се измъкне, трябва да се измъкне оттам Евгений Парашкеванов. Не е добра тази позиция. Борците са известни с своя добър контрол. Още повече, че той е по наследство звезда в борбата, неговият дядо. Добре води за сега срещата, но не успява да нанесе силни удари. Защитава се добре отдолу Евгений Парашкеванов. Не смее Георги Стоянов да се изправи да седне хубаво, тъй като се опасява, че ще загуби позицията. Много е изпозивен Евгений Парашкеванов. Ето сега вече изправи се, започва на нас удари. Успя да го прибере Евгений, успя да се защити. Да, получи удари. Опитва се да му скира. Има шанс да се измъкне Парашкеванов. Да, започва да се движи. Страхотен! Влиза в армбар. Да. Успя да се събере. Вече в безопасност. Сега трябва да внимава да не му бъде наложен триъгълник. Невероятно гъвкав е Парашкеванов. Видях ли как се измъкна? Това е просто нечовешки, как той се огъна тялото, така че да се измъкне от
За миг, това е рисковано положение и ето, че той вече е в малко позиция. Не само това, струва ми се, Джаде, че от тук нататък той би могъл да доминира, поне в първия рунд, благодарение на своята стойка. Успява за сега Георги Стоянов, но сега в момента, ако се измъкне ръката, Евгений Парашкинов. Опа на ръката, ключна лактата става. Видяхме как преразгъна. Преразгъна много добре лактата става. Опасна техника. Ако не беше потупал Евгений Парашкинов, ще да бъде щупена ръката му. Това, което ние с теб всъщност не успяхме да видим много добре, защото беше от другата страна. Аз просто забелязах как го беше канал с ръката му, че на такъв ключ и това много болезнен на лакета. Допусна грешка Евгений, започна да се изправя, като оставя ръката си вътре. Това е правило в ММА, никога не си оставя крайниците разпънати, винаги трябва да ги държиш близо до себе си, за да не може противника да го използва. Победител в тази часа с ключ на ръката е боецът от червения тъгъл Георги Стоянов.